добре дошли на вашия първи урок на вашите деца. Всяка нова учебна година и особено в началото на всеки нов випуск, всеки учител, заедно с образователното съдържание, което е в програмата за детските градини, си поставя задачи, с които да направи престоя на децата по-интересен, по-емоционален, да развие тяхната реч, тяхното мислене, тяхната комуникативност, да развие тяхното мислене. Така и ние с госпожа Димитрова си поставихме такава задача. Но когато приехме вашите деца и започнахме работа с тях, разбрахме, че сме си поставили доста по-висока цел от тази, която можем да реализираме. За съжаление, по-голяма част от децата, да не кажа половината група, не говореха или говореха с една дума. Стигахме до ниво да разбираме тяхните физиологични нужди и потребности. Само 6-7 деца от групата говориха и бяха на ниво, което е за тяхната възраст и с тях водихме някакъв учебен процес. Нека да не звучи като извинение, но това беше една от най-тежките и най-трудните години в моята педагогическа кариера. Имахме желание по-рано да направим този открит урок, но пътя, който вървим, е много труден и много тежък. И ако вие не ни съдействате във времето, нещата ще се случат много по-бавно и много по-трудно. С днешния открит урок ние с госпожа Димитрова целиме да видите не нещо извънредно, а един ден в детската градина. Да видите как се държат вашите деца, какво учат, как се занимават и се надяваме с настъпването на пролетта, с събуждането на природата да сме събудили и тяхната жажда за знание и любопитство. Искам да ви представя и госпожа Кожухарова, техния педагог в яслата, човекът, който ни помогна да реализираме днешните задачи в направление музика. Днес сме избрали един малък акцент от образователното съдържание по български език, природен свят, математика, изобразителни дейности и музика. Надявам се да се съобразите, че все пак това е първата изява на вашите деца. Много красива музика, нали? Какво се чуваше в нея? Какво се чуваше в нея? Кажи, Вики. Още? Какво се чуваше ние? Шумоленето на поточето. През кое годишно време се чуват тези красиви звуци в природата? Кажи, Кира, през кое годишно време? И птичките как? През пролетта! Разбира се, кое годишно време вече изпратихме да си ходи далеч? Кое беше преди пролетта? Дари? Зимата. Зимата! Точно така! Дойде пролетта, седим и събужда. Какъв промени настъпиха с природата през пролетта? Какво става? Какво става с природата? Кой събужда пролетта първо? Кой събужда? Кажи, Симона.
Ми събужда, още кой събужда? Я погледнете тук, кажи, Кириле. Цветята, първите пролетни цветя. Тук пред вас сме донесли едно малко къщче от природата. Донесли сме първите пролетни цветя. Хем да им се насладим, хем да си поговорим за тях. И днес ще ви помоля пред вашите родители да покажете колко много сме учили за тях, да кажете кое е това цветенце и да ни разкажете по нещичко за тях. Хайде да видим кое е първото цветенце. Симона Яна. Кое е първото цвете, Симонаш? Много рано е цъфнало, за да ни покаже какво ще идва в пролетта. Кое е това цвете? Кое е, Симонаш? Кое е това цвете? Познаваш ли го? Айде, избери си някое, което го знаеш и ни го кажи. Хайде. Кое искаш да си избереш? Избирай си едно цветенце и ми кажи кое е то. Айде де. Какво се засърми? Кой ще дойде да помогне на Симона? Ела, Гергана. Кое е това първото цветенце? Какво е на цвят? Цветчето на купиченцето? Какво е? Я го виж тук, гледайте, не напред. Тук, какво е на цвят цветчето? Какво е на цвят? Бяло? Бяло? На какво прилича? На камбанка. Това жълтичкото какво е вътре? Ти? Кичинки. Какво си има друго от киченцето? Това какво? Зелена шапчица. Какво още има? Вики, седни, мама. Зелено? Се и какво е това? Зелена? Дръжчица. Другото цвете. Константин, я ела тук. Кое е това цвете? Минзухар. Какво ще ни кажеш? Какъв е на цвят минзухара? Цветчето му какво е? Какво е? Оранжев. Силно говори, че не те чува мама. Оранжев. Точно така. Още какво си има минзухара? На какво прилича цветчето на минзухара, ми кажи? На какво прилича? На? Цвет? На свещичка ли прилича? На свещичка какво има? Казвайте, който силно говори. Зелени! Зелени какви са листа? Тънки или дълги или широки? Какви са? Тънички. Ай, на кого е братче минзухара, бе, деца? На кого е братче минзухар? На кукичето, свят. Следващото цвете. Ние, ела. Хайде, какво е това цвете? Това е кукуряк. Какво ще ни кажеш за кукуряк? Цветето му е светло-зелено. Има Силно? зелена дръжка и зелена листа. Чудесно! И кой влиза ето тук в тичинките и на кукиченцето, и на минзухара, и на кукуряка? Кой ходи там? Ами, пчеличките. Защо? Да събират мед. Значи цветята, освен че са красиви, дават прашец, за да се правят пчеличките медец. Айде, свята е чудесно. Следващото цвете. Кой ще дойде да говоря за него? Захара? Я ела. Казвай, силно говори. Това е теменушка. Така. Какво ще кажа за теменушката? Има лилав цвят. Чудесно. Още какво си има? Листа. Какви са? Широки ли са или са като на минзухара? Какви са? Спокойно. Широки? Широки ли са или са тънки? Тънки. Те са тънички, ма я ги виж като на минзухара ли са? Не, какви са? Те са кръгли. Кръглички. Нещо друго за теменушката. Тя голямо цвете ли или е малко цвете? Малко. И друго какво ще ми кажеш за нея? Има, че има зелена дръжка и зелени листа и вътре Кой има? Жълти? жълти птичинки. Така. И още какво ще ми кажеш, Вики? Хайде се ми. И уха е Красиво много си. красиво. И уха е много хубаво, разбира се.
че там да не дигаш. Кое е това цвете, кукичко? Това е? Това е нарцис. Нарцис. Какво ще ми кажеш за него? Има Какво е? Жълт? жълти Тичинки, добре. Още кой е? Кой е това? жълти цвицета и Това напред като какво е? Като? Фунинка. За кой има друго? зелена дръстица и зелени листа. Какви са? Къси ли, дълги ли, дебели ли, широки ли, тънки ли, какви са? Яки ли? Дълги. То май е най-високото цвете, нали? Да. Следващото цвете. Валя, я ела тук, че нещо там не се разсегаш. Я ела тук. Ела. Ти следиш ли как вървят нещата? Стигнахме до тук, Валентина. Кое е това цвете? Кое беше това цвете? И? Силно! Че ни чу? Иглика. Какво ще кажеш за игликата? Какво е на цвят цветчето, Валя? Какво е на цвят? Не дей да сядаш, ама ми стой. Какво е на цвят цветчето? Какво да ядиш? Какво е? Бяло. Какви други на цвят иглики има, моето дете? Какви има? Какви има? Ядиш тук. Какви са? Какви са листата на игликата? Силно, че не чухме. Зелени. Айде, сяда. Следващото цвете. Вики, хайде. Малко да се изправиш. Това е? Така, какво ще разкажеш за зомбил? Какво на цвят му е цветчето? Пламенка. Бебето има кой да го гледа, ти бъди спокойна и участвай тук. Кажи. Лилаво и на какво прилича, Вики? На какво прилича? На камбанки. Още какво си има? Ники, искаш ли да дойдеш тук за следващото цвете? Приготви се тук, ела да ни го разкажеш, като Вики. Хайде. Какво си има зомбилчо? Зелено и чудесно. Ники, хайде ти, без това случаеше. Кое е последното цвете, Ники? Това е? Кой е, Ники? Я виж къде? Кукича Гергана го каза. Оттам да ти не следиш. Кое е последното цветенце? Кой ще помогне, Кириле? Кое е това цвете последното? Ела да го видиш, че не го виждаш от тук. Последното, ето това. За това цветенце. Кое е, Кире? Ники, сега няма време да се тичаш. После ще тичаме, сега като танцуваш. Ще ти кажа. Кое е това последното цвете? Ани, ела да ми кажеш, кое е това последното цвете? Ето за това наден се говорим. Ето ела тук. Кое беше това? Иди до него и ми разкажи. Кое е това цвете, Ани? Лале, какво ще ни кажеш за него? Какво на цвят цветчето, Ани? Кое е новица? Е, това кое е зелено? Листото му е зелено. А какво на цвят е цветец? Червено. Елате, ние знаем толкова красив танци. Елате при мен цветец, да ще танцуваме. Хайде, надуй, Валя, ти си. Крикни да, крикни.
Ире, завърти. Обратно. Обратно. Хайде на кръчето. Завърти. Завърти. Лек, лек. Цветята, но кой още дойде тук при нас да се чуят тези красиви звуци от природата? Кой? Скажи. Штъркила, още кой дойде? Кажи ние. Куковичката. Куковичката, Вики. Славиче. Славичето, Дари. Куковичката. Куковичката я казахме. Захара. Лястовичката. Лястовичките. Още? Има една приказка за това пиленце. Козът първият певец, козът хубавец. Хайде ние знаем песничка за куковичката. Станете да пеем за кое цветенце? За кое цветенце? За кукуряка. Варе, ставай, Варе, ставай. Дойдоха птиците, а къде отсядате? Къде живеят птиците? Къде нощуват? Къде спят? Кажи си, Монч. Къде спят? Те идват от юг, но тук къде спят? Как се казват техните домове? Кажи, Захара. Гнездо. В гнездото, значи те спят в гнездото. Какво правят те птичките? Друго освен, че идват при нас. Кажи, Кирил. Снасят си яйце, точно така. И какво ще излезе от това яйце, Кирил? Малки пиленца. Ние знаем една чудесна игра за едно щъркълче, което майка му и баща му са дошли, снесли се яйчецето в гнездото и щъркълчето чука да излезе от яйцето. Хайде, щъркълче, я пресюн. Първо
разбрахме, че кой друг се излюпва от яйце? Кой друг? И я да видят кой спи, Стефане, кой друг се излюпва от яйчице, освен четвъртия, ти вече се излюпи. И можеш да говориш. Кажи ми, кой друг се излюпва от яйчице? Кой? Ние сме учили такава приказка. И аз не се текст. Ане, кой се излюпва друг от яйчице, Ане? Кой? Приказката. Силно говори. Пламена, кой се излюпва от яйчицето ми, кажи? Кой? От приказката, която сме учили. Кой? Я виж там. Пиленцето и друг кой? Кой освен пилето? Кой друг се излюпва в приказката, освен пилето? Кажи, Симона. Патето. Стани, Симона, и ми кажи, какво казало патето? Отиди там, за да ги виждаш по-добре. В нашата приказка за патето и пилето. Какво се случваше в началото на приказката? Какво казваше патето? Кажи. Какво казваше патето? Аз се... А пилето? Така, после какво се случваше? Следващата. Нека? Приятели. Какво предложило след това патето? Къде да отидат? Къде отиват на следващата картинка? Ядиш. Къде? Какво да си търсят, Симона? Защо да го търсят това червиче в нашата приказка? Какво ще го правят червиче? Какво ще го правят? Я ми кажете, какво се случваше ето на този момент на нашата приказка? Какво се случваше? Сядай, Симона. Какво предлага патето на пилето? Какво? Какво предлага? Пламенке, какво предлага патето на пилето? Константине, какво предлага патето на пилето на тази? Какво казва патето на пилето тук? Какво го предлага? Дарина, какво предлага патето на пилето? Идвам да се капам. Така. И пилето какво казало? И аз. Какво се случва в края на приказката? Кажи ние. Патенцето не може да... Патенцето ли? Пиленцето не може да плува, патенцето може. И какво се е случило тогава? И патенцето се е удавило. Патето ли? Кой се удавил? Я виж кой се давил. Я иди до него да видиш кой се удавил. Я иди. Я виж кой се удавил на картинката тук. Пиленцето. Пиленцето се удавило. Кой го е спасил? Кой е спасил? Патенцето. Кажи ни ти какво искаш да кажеш. Кажи какво искаш да кажеш. Иди там и кажи. Кажи, Ники, кажи. Патето се излюбило. То се излюбило, но как свършваше приказката? Как свършва приказката? Я се обърни, че мама... Че не те чухме. Къде отишло патето? Къде отишло накрая патето само? Къде отишло? Какво да правя? Пилето къде е стояло? Отстрани на... Да, сяда. Я ми кажете, по какво се приличат патето и пилето? Кажи Ения. Че са жълти. Че са жълти. Още по какво се приличат, Дари? Че една съща храна. Ядат. Да, една и съща храна ядат. Още по какво се приличат? Че какво? Какво? Очите им са черни. Добре. Още какво се приличат? По какво друго се приличат? Ники, по какво се приличат? Ангело. Че се излюшват от какво? Значи те са какво? По какво се приличат? Те са? Какво са? Ти? По какво се различават? Едното не може да плува, а другото може. Защо бе, Ники, едното може да плува, а другото не може да плува? Какво си има патето? Какво си има патето? Кажи, Николай, другия. По-стипички на кръчетата. Кажи за Вара. Пак другото няма и има ногти. Има ногти. Затова, където е стипичките, патето плува. Ние знаем чудесна песен игра
За патенцето, ето те плуват. Хайде, мамо, викай твоите патенца да отидат да си изкъпят, а пиленцата да стоят отстрани. Хайде, викай ги. Бързо, патенца. Бързо, патенца. Хайде. Хайде, ваде. Валентине. Хайде. Сега ти пуска музика, едно пате нещо, сигурно е гладно. Сигурно е гладно това пате. Или не се е настало днес.
много други топки. Червени, жълти и сега. Ние ще помогнем да подредим топките на Мечо, но по големина. Както тук са показали. Коя топка е най-отпред? Кажи. Най-голямата. Добре. След нея коя е, Ники? Коя? По-малката. И най-накрая? Кажи ни я. Най-малката. Най-малката. Точно така. Ние сега ще помогнем на Мечо по същия начин той да се подреди разхвърлените непослушни топки. Коя топка да сложи под синята голяма? Най-голямата. Каква на цвят? Червена. Точно така. Ще сложа най-голямата червена топка. А до нея, до голямата червена топка, коя топка ще сложим? Коя топка ще сложим до голямата? Коя? По-малката. Точно така. Нещо взех да не чувам и за това се чудя какво ми говорите вие. Слагаме и по-малката. По-малката. Най-накрая коя ще сложим? Най-малката. Точно така. Ще сложим сега вдигними, по-помогни. Ще сложим най-малката топка. Ето така. По този начин сега ще раздадем листчетата и на вас. И вие ще наредите по същия начин топките. Внимателно се обърнете към масичките. Коя е най-голямата? Ами прецени сама. Това е най-голямата. Добре. Нали най-голямата червена топка я сложи под голямата синя. Продължавай нататък, след това коя слагаме? Добре, слагай. Дай да наредете червените топки. Така, бързо. Точно Под синята, Габи. Под синята. Под синята голяма слагай. Коя? Червената голяма. Дай. Така, слагай сега до нея. Така и е. Симона вече е наредила. И хайде, Ники. Коя работим? Коя слагаме? Слагай голямата. Браво на Николай. Така. Слагай сега. Зелен. Слагаме най-малката. Лепи. Не ги махай, а ги лепи. Ето така, тук и ги залепи. Слагай, точно така, да. Хайде сега и жълтите топки да наредиме. Хайде сега лепи. Браво. Следващата малка. Браво на децата. Чудесно. Стави. Айде сега. Айде сега. Внимавай. Готов си? Коя ще сложим най-добре? Служи ли пилото тук? Най-голямата вижда. Тя е Служи ли най-голяма. Да ти стои тук. Да ти стои. Остави ни ги пиш. Ники не служи обратно. Я помисли за жълто. Помисли за жълтите. Най-голямата иска. Най-голямата. Разни места. Обаче тук на равчето. Сега, айде сега жълти. Дайте ли сега и тук? Само ги тук накрая ще ми Айде, слагай. Браво, чудесно. Браво, Симона, ти си готова. Не пипаш нищичко вече. Нищо. Симона, Оставете ли готова. пилата? Опа, извинявам. Слагай. Стефчо, готов ли си ти? Дай, това не снимаш. Слагай ли пилото? Чудесно, браво. Слагай си идеално. Така, който е готов, си ги оставя, за да изсъхне лепилото. Сега, айде. Дайте ръцете долу, да изсъхне лепилото. Край. И ние, децата, ще изиграем танца на кой? На мечетата. Хайде сега. Обърнете се насам мечтите. Искам силно да пее. Високо.
Обърнете се напред. Стефчо, поклони се. Сега, че можем да бъдем малки математици, малки силно казвам, ние можем и да лепим и да украсяваме наши рисунки. Какво има на полянката? Колко дървета има на полянката? Добре. А какво още се среща на полянката? Да, това стъбло си няма корона. И ние сега ще му направим корона. Цветя. Ами през кое годишно време са се показали тия цветя? През пролетта. Ами тревичката каква е на цвят през пролетта? Зелена. Точно така. Ето днес ние ще си направите едно пролетно дърво. И както каза Захара, на нашата полянка има едно самотно стебло. Погледнете ли, за да знаете как да направите красиво дърво. Взимаме най-голямото. Какво е това? Кръгче. Най-голямото кръгче, което на цвят е какво? Зелено. Точно така. Намазваме го с лепило и върху самотното стъбло лепваме кръгчето и това е коронката на дърветата. Но за да не бъде така самотно, ще му залепим още кръгчета, самото дърво да бъде весело. Ето сега ще му сложа още едно кръгче, което е какво на цвят? Зелено, разбира се. Ето и тук ще сложим зелено кръгче. И най-накрая ще сложим най-голямото кръгче. Най-голямото кръгче ли ще сложа? Това най-голямото. И най-голямото е. Ние най-голямото ли е? Какво е? Най-малкото, аз се обърках нещо. Ето, слагаме и най-малкото кръгче. И какво стана нашето дърво? Весело, засмяно дърво. Сега ще направим подарък на мама и на всички, които са дошли да ни гледат днес какво умеем. Внимавайте, трябва да наредим короната на дърветата по големина, както редихме топките. Голямо, малко, по-малко и най-малко. Хайде да видим. Заповядай. Кой няма материални трудички? На мама. Хайде. Слагайте ли лепилце повече, за да може да стане коронката на дърветата хубави. Взимаме най-голямото кръгче, по-малкото и така, докато свършат кръгчетата и стигнем до най-малкото. Сега ли да видя? Така, отгоре, браво, Николай, добре се справиш за сега. Хайде, тихо. Хайде, Гери. Това е картинка, ти си готов. Браво на тебе, чудесно се справи. Аз ще затворя лепилото. Тези картинки после ще ви ги раздавам. Чудесно. Добре, Стефчо. Вие се объркахте гръбчета, да не по-направи. Бяга, ами бяга, намържи го с лепило и приключи. Браво, Николай. Всичко останало вътре. Още едно лепило. Айде, това го остави тук. Габи там ги остави. Остави, Валю, всичко. Я да погледна, приключихме ли? Тук го остави. Тук няма една капачка. Оставете сега да изсъднат нещата. Така, отшорете ги настрани, ставете всички материали на масичката, остави картинките.
как децата живеят в детската градина, сме успяли да ви покажем поне една малка част от нашия труд, пресъздаден в момента от вашите деца. Наистина е много трудно, но така да се каже, с общи усилия можем да направим много неща. Надявам се, че сме ви доставили удоволствие от изпълнението на вашите деца, от тяхната работа. Все пак не трябва да забравяме, че те са от малко месеци тук. Има деца от къщи, които все пак са свикнали на нашия режим. Но до този момент борбата е жестока, но с хубав край. Благодаря ви!